da su dakle među dva noge. Da je bolesni. Po princip. Транспортирам себе си, защото съм пешеходец. Г 14 минус 100, аз съм там. И Г 14 минус 125, това са 20, на 25 години, които са. Г 14 минус 135, 145, ох, 145, 155, 165 плюс. Това са възрастта. Аз съм го създал това нещо. В България така се променя всяко нещо, което аз съм от 0 до 100 означава кандидат служител плюс нещо, което си вътре правиш нещо, по принцип и не пречиш на останалите. Единичното си и когато си комплекс с някакви хора или го правиш дистанционно или когато имаш време по този начин, това, което мога ви кажа, кандидат служител означава имайте на предвид, че напрежението през последните 7 години сме издържали чудото в Америка, Нью Йорк, Евразийски съюз, Брюксел и разликата, това, което сте видели по медиите. И в момента, относно това ме е патентовано между другото, защото е в профсъюза и аз съм в партианското мислене в Нью Йорк, защото съм български кукловод. Човек, който дирижира себе си и дистанционно управлява. По-малък съм, но той е част на бизнес сектор, политически и така. Но обикновен човек съм. Относно ваучерите, нещо, което се сетих за хора, които да не влизат в разходна форма, покрай проектантската част, покрай слънчевите панели за намаляне на сметки, покрай някакви отстъпки, се сетих за ваучери от 10 до 50 лева, където до 14-16 години ваучери на стойност реални финансови средства за средно и висше образование, което може да се спонсора нещо, когато нямате финансови възможности за личен автомобил, скутер и така нататък. На територията на България може да се направи това нещо. За първи и втори пример, както и в картинга, тъй като нямаме Формула 1, може картинга имате възможности, има инженери, се превърнат в малки формули, буквално. Това е нещо, което е било преди 2008 година, така че с картингите по този начин, като картингите мога ги разширите по начин, по който и големината клас А, Б, С, Д, Е, Ф и G до 10. Те са 10 класа, да им казвам цялата азбука. Това са 10 класа, които картинги, които са включени вътре и по този начин ще се спонсора частта в състезателния дух, тъй като ние нямаме Формула 1 лицензии. Оттам е допълнително към рейсинга на класове, които тези, които има желание, но това е хобби. Хобби, което и състезание, където се спонсорира по начин, по който да се опази, не случайно го казах това нещо, да се опази нещо, което е нормално. Относно на кое му дошло времето, дете слушайте софиянци, които ме обраха. Мене е много родители деца и се оказа, че много родители, които сте прекарали прости. Та кажете ми тези, които докога ме жило времето, освен че са най-големите продажници на българи помежду си. Изречени софиянци, убиват софиянци, добре шли, върнали. Това, което мога да кажа икономически. Това са 7 години, 21 години. От 7 години го изтърпях това нещо или назад икономически. Така че това е частно, играч със собствените финансови средства, семейни, така че няма как, нали, все пак има много хора, които имат образователна система, където няма как да обвинявате, че родителите ви е виновни и да нагнетяваме напрежение през поколенията и така нататък, тъй като няма как да мине на ред. Относно да крадете чужди финансови средства и възможности и да ги правите по изкуствен начин икономически бедни и така нататък. Думата военни, ами като сте военни, дейте, бъркайте хората да ги изнудвате с вашите републикански, комунистически, демократични, монархични, аристократични, кой какво мислял, защото надрусаната на хормонална част, това е свързано с бързия живот, хормона, женски, мъжки хормон, където трябва да се изчисти де-факто организма самоцелно или допълнително с медикаменти с доктор. Това, което мога да ви кажа, накратко.
Но относно продължението, гледайте следващия видеорепортаж. Като проектантска част запазвам си кръгла нула, разликата е общата част, това е като мога да кажа. Защото по пътя на логиката, ако ми кажете, вие пазарувате от Брюксел, от Белгия и другите съседни държави, те са какво друсат ма, относно да умра в състоянието. И прекарате глупост.